Би метал разковани, трак чук, жан жин, трак качука на ковалната възгласа и духалото се пуха, дъха, пъха и приглася. Гледай, искри рой звездици от желязо нажежено, гледай огнени езици от огнище разредено. Хей, момче, джинчука, трака, нека стария нарежда, що ли момък трепенчака, често вън поглежда. Там сам зън вън бива, кали, калиопа, на ковалната звънлива, пресмехулка върла хлопа. Зън изгрява, среща, отзад пердето, нему то се навестява. Бог знае вече, де далека жив или не. Зъл магесвик прокобесник пази, завижда, сяда, става, не остава да прелетява. Хубавица с песенчица тихо утешава. Стар болярин, зъл лихварен, в края наш се слави. Той палати най-богати сред града направи. Пази старо, грозно харо, калиопа красна, като в клетка, взад решетка, птичка сладкогласна. Завеска бързо отвалява, отсреща посреща с поглед буйнопламен, млад момчина, юначина, хубавелен.